54 милиона лева е общата рамка на бюджета на община Благоевград за 2017 година. Общинските съветници днес решават как през настоящата календарна година средствата по пера да бъдат разходвани. Това става на редовното заседание, на което бяха внесени две допълнителни точки в дневния ред. Сред тях приемане на общата численост на общинска администрация и откриване на ново отделение по гастроентерология в специализираната болница Свети Мина в Благоевград. В общинска администрация съветниците гласуваха общинските жилища да бъдат преразпределени към хуманитарния отдел. Строителния да се обособи в две дирекции, съответно с 16 и 21 служители, както и да се създаде позиция финансов контрольор. Отказаното от кмета доктор Атанас Камбитов стана ясно, че тази година делегираните държавни дейности са 151, като 33 от тях са финансирани със собствени средства. Към края на 2016 година община Благоевград е отчела нулеви задължения.